Тук вече се намесват акробатиките. Тук вече се намесват акробатиките, макар и все още скромно. А това е двойка на клуб Палестра с амбиции да изглеждат по най-руския възможен начин. Те, между другото, се възползват и от тренировка с самите руснаци и след едногодишен труд нека да видим дали ще успеят да бият руската двойка. Аз лично се надявам, да. Много труд положили и той си личи. А и с няколко първи места вече така затвърждават лидерството си. Авторитет. Виждате колко добре се, колко много е работено на движенията. Всяко едно движение е било изчиствано хиляди и хиляди пъти през тактика, т.е. на намалена скорост, така да кажем, за да могат да бъдат изключително чисти и правилни движенията. Това е сериозна заявка за първо място. И спомена, че имат вече много руска визия, която е достойна за руската школа. И каза нещо, което искам малко да разширим за това за тренировките през такт. Защото казахме, че руската школа е водеща и за да се доближим